Risto, Risto, fire! It's no big deal. Just a, it was a, just a drop off, drop on the bike, no big deal. Нямам проблем, това не е падане, това не се бъде за падане. Оп, стоп, обратно, леве, леве. Исус, Исус Христос, обратно се стана. Управление в, в скица, показвам това figure 8. Един крак на завара, на вона. Drifting малко, headset, headset. Браво, идеална стойка. Окей. Дист, дист, пулка. Браво, назад, пулк. Good job, buddy. Окей. It's the end, this is it! Bravo! Bravo, Aras, bravo! Изпусна мотора леко, но няма значение, това не е грешка. Не е нищо, изобщо не са много...